За съжаление, все по-популярни са имена с небългарско произношение, като Никол, Симона, Памела и подобни. При момчетата след Александър, поред на популярността са Георги, Димитър, Мартин, Никола, Борис, Иван, Виктор и Даниел. При момичетата след Виктория са Мария, Никол, Александра, София, Рая и Габриела. Интересно е, че името София става все по-популярно и докато през 2008 година е заемало 20-то място по популярност, сега е на пето. След Иванов Иванова, като фамилии най-популярни са традиционните български Георгиев, Димитров, Петров и Николов.